Другата група не значи нямам запалка. Твоята група, Йонко влиза заедно с Навесо групата. Няма опасност някой да влезе. Я се обърни се да те видим. Красив ще бъдеш. Айде разберете се групите, в коя стая... Чакай, няма влизате. Разберете се в коя стая ще влизате първо. И в двете ще се влиза. Да принеси мишините. Служете две мишени, дай две мишени тук. Разберете се вие къде ще влизате. Значи двете последователно или общо заедно? Едновременно влизате. Ето това е враг. А вагоня там, отзад синя, това е цивилен. Имаме малко попадения. Малко сме го ранили. Ето разпределение. Двата отбора заедно. Като чуеш хората граната и... Една бомба само там дето са. Ама ти двете места. Влизате в двете, бе. Хубаво, Тоши, дай ни ще тръгнем от срещу положния край. Да има екшън. Добре, разпределяйте се. Разпределяйте се, двете групи. Вие къде влизате? Ние влизаме тук. Окей. Добре, айде разпределяйте се. Вие се давай напред. Добре. Снимаш тия къде? Пътя на мишини. Може, защото като ще стои човек, да говорим между вас. Може да се Добре, айде.